Аз базирах. Ето ме, на лайв съм в Инстаграм. Какво правиш? Правя си ногтите. Аз сега ще се правя краката. Педикюр. И аз сега почвам педикюра. Толкова си хубава, мамка му. Благодаря. Защо ме заеба с тия урикури? Ти си взимаш тия решения, аз съм просто... Нищо не съм взел, ти спал до 7 следобед. Оная превърта се мята с ръцете, казах и да не се снима от кръста нагоре. Тя ми вика, къде е това? Викам, не виждаш ли пояса ти, Мич Бюкянън, ти си спасител. Въебах ти отвратителния фейс. Аз не. Не, на мене. Еми, това е моят френски маникюр. Направих го. Вие сега ще хапвате ли? Не, на студиото съм да ми оправят краката ми са като на Хобит, вече седица на цепени изчекнати, малко да ги изтържат и да дойда да те свърша. Не знам за какво става въпрос, не разбирам. Не разбираш? Хубаво. Ще се разберем. Без лай. Да, искаш ли да ти дам желязко, ти да ми го държиш на челото и да ми духаш? Не, тръгвам си от този лайф, защото се страхувам се от тия неща. Don't be scared. You Catwoman, I'm Bruce Wayne. Yeah. Yeah, baby. Не, защо тръгнам? Тук съм просто... Видя сме сме навсякъде, защото това е Варна генгста шит. На контражур съм и не се виждам в момента. Очаквам нападения. Разпитвали се за мен във Варна джуджетата къде ходя. Те знаят къде ходя, аз съм постоянно сам с курвите навсякъде. Въоръжен съм до зъби. Ако имат силата, смелостта и властта да дойдат, да застанат, отговарям и на петима. Генгста шит, геги, меги в газа. Голям стрелям съм, много стрелям, ще покая на стрелбището. И аз много стрелям. Искаш ли да се биеме аз и ти? Yes. Как прие веднага? Yes. I want this goddamn fight pay-per-view. Oh, let's go, buddy. Let's do some... Котенце, имаш ли някакви бивши? Не, аз нямам бивши, аз не правя грешки. Искаш ли да притрепя бившите ти? Не, аз нямам бивши. На wife, искаш ли да се бие за путката ти? Би се само с мене. Yes. Ако искаш в тревата, ако искаш на ринга, както искаш. Ринг. Вярно ли, че искаш да ти оставя една купичка мляко и да лазиш по земята с костюма на Catwoman Мишел Пфайфър? Аз съм веган, ям само... Да бъда Брус Уейн. Искаш ли да се облека като Батман и да сме в Reality Kings и да си жената котка? Кажи честно. Искам да се облечеш като викинг и аз ще си сложа бял чершав. Горе на чичовци. Въписата е много яка, много макеф. Твоята част много макеф и бах ти якото. Ти си карди биг кучко, казвам. И ти много ме кефиш, ама ето ти във Варна. Не, аз ще бъда в София. Искаш ли да тръгне да ги изоставя тук, както съм сега, направо заминавам? Не, искам да вземеш русата. Не тръгвам, направо ги заебавам. Искаш ли да запаля колата и тия да останат? Без русата не искам нищо. Заминавам. Много съм генгста, давай да заминаваме. Тръгна ли си? Тръгвам. Това никой мъж не го е правил толкова бързо. Заминавам. Направо ги заебавам. На локация съм. Just send the location, I'm gonna come. Да тръгваме. Не, ходи в сега да видиш твоите две приятелки. Ние сме вери с теб, да знаеш. Добре. Значи ти още не си трескал. Все още те са спали вече заедно. Ами, тая почна да гаменства, сега идва и почва да се въси. Някакъв плин на плейбой. Няма да я снимаме от кръста надолу. Какво каза? Какво става, колежки? Идвам, да. Веднага ми прекъсваш с котенцето. Котенце, тя иска да ме взима. Добре, тръгваме. Котенце, ще да свършим. Аз съм на лайф, ще ми правят краката и идваме. Да. Това е betfam.bg. Играйте комар.